Ако все още не сте играли играта Heavy Metal Machines, може да го направите напълно безплатно, като се регистрирате от линка в описанието. По този начин помагате на мен и каналът ми. Мога да скоча вече? Къде да скоча? Нямам идея къде искам да скоча. Боли да речем да отида? Ето, ето там. Как са марква? Аз съм превъртял цялата игра. Сторилайна на Battlefield ли е? Коя игра? Аз имам цяла поречка за сторилайна на Battlefield 5. Трябва да взема да превърта на стрим Battlefield 1. Защото не съм играл сторилайна. Казват, че бил хубав. Пък да видим. Както и на Battlefield 4 не съм играл сторилайна, и на Battlefield 3 не съм играл сторилайна. Само съм ги почвал в началото. Речем първите 30-40 минути. Но от там нататък... Йок. Тя паднаха ли някъде хора? Интересно ми е като лаза, толкова силно ли се чуват стъпките? Нека направим една малка пауза, за да ви напомня, че промокод пакта ви дава 3% намаление в RDS.BG. Когато пазарувате от линка в описанието, подкрепите изключително много мен каналът ми. Също така промокода важи и за всички вече намалени продукти. Или само аз ги чувам толкова силно? А, не. Това помпа ли? Помпа е. Вижте как оръжията ми в дясно, дясно долу в дясно оръжията, имат, на всяко оръжие има едно такова обозначаване, в смисъл оръжието ми е зелено. Димяк е първи левел. О. О, това е армор. Медиум армор. Сега вече имам втори левел армор. Имам разни неща в далечината, ма нямам идея дали някой падна някъде тука или... Еп, никой не е падал тук. Тук има пистолет втори левел. Само че пистолет... Защо ми е да вземам пистолет? Вау! Имам някаква лопата така, забудлива тел на нея. Уно моменто, рискувам да ме убият, за да бан на някой. Поправил съм звука, да. Поправил съм звука. Вчера 2 часа мъчение, гайс. 2 часа мъчение за скапания звук. Много обичат да лягат, примерно, е така, е тука въгъла и да чакалят гадовете. Имам бакпак втори левел. А не, това оръжие, това оръжие е пълен траш. М1А1. Оу, трябва да тичам. Оооо, огъня идва! Тичай, батко, тичай! Огъня, иди!
Firestorm-а идва. Само Fortnite. Ми играй си играта, къде само Fortnite. Мале, това ще ме настигне много брутално. През тази къща няма минавам, защото знам, че ще се спра да излутя нещо. Просто тича е надолу. Има ли друго? Не. Утре може би или други ден. Има Fortnite, ще минаваме новите челенджи. Ако няма утре Fortnite, най-вероятно утре ще има GTA 5. Така че да. Да свършим сторито и да започваме мултиплеера на GTA, защото мултиплеера е много як. Ама нямам идея, що ни го игра. Нямам идея, защо не го играя. Ле, трябва да плувам сега. Това е много лошо. Това е много, много лошо. Погледнете каква е водата, бе, гайз. Погледнете го, е тока тистинско, бе. После ми кажете, че Battlefield е тъпа игра. Кога ще има Fortnite? Други ден. Докато плува ми дава, че съм налегнал, бе. Гледайте там до... Хела ми, какво става? До кръста ми, до кръщчето долу. Дава едно легнало човече. Тук сега ще излезна в един град, в който 100% ще има хора. И ще става едно яко меле. Три здрава живи. Ако някой има някъде снайпер, ще ми е много лошо. Ето го Firestorm, гледайте какво става. Лудница. Ато някой го взима, ато са едни такива като дропове. Трябва да го превземеш и ти се отварят ни боксове, от които някакви неща ти дава. Само че... На това му щупих бронята. И умря. Кажи ми, че има някаква яка картечница, моля ти. Па яка картечница ли? Ох, не знам дали е яка картечница, ще рискувам. Четири ми са плочките, броня, които се сменят. Там има някой мъртъв между другото. Не, не е мъртъв. Просто има дроп тук. Тези патрони не ми трябват. Това е патрон за SMG. Това е шотгън. Аз толкова държа шотгъна от мен, бе. Имаш ли SMG? Да. Това са патрони за райфъл. Така. Това го искам. И тя ги искам. Тук нямах ли по-хубаво такова? Нямам. Давай си вървим. Не, макар че сме в кръга, де. О, пич, не знам, що ма стреляше и стоеше на едно място.
Те къщи 100% някой ме е наблюдавал там. Стопро. Ма е хубаво да стоя в тази част на мапа, 100%, защото тук зоната ми е баш в гъза. И се предполага, че няма кой да ми дойде в гръб. Макар че мога ми дойдат много, много зловещо. Отгоре. Там в една къща дали има хора? Как огъня минава през водата? Това е огнена буря, пич. Минава през всичко. Това е игра, нали знаеш? Да. Тива морала ти. Огъня минава през водата. И водата минава през огъня. И така. Къде е следващата зона? Трън! Следващата зона е в трън. Или в гъс. Трябва много внимавам, гайс. Тук много трудно се виждат хората. Супер трудно се виждат тук хората. И затова трудно и гледам чат. Тук буквално някой може да се скрие тук в храста и да лежи до мене. Няма ми се чуват стъпки. Имам 20 секунди да тичам към зоната. Падай, дроп някъде. Тях къщи. А там човек ли е? Много на прозорец. Нямам оптика да погледна. Да имам оптика, но с тия айрон мерници е много тегло. Дали ме виждат? Не знам. Точно до мене. Къде е следващия кръг? Там. Ах.
Там става нещо сериозно. Има 12 живи. Има 12 живи. Кръга се затваря. И аз трябва да тичам. Вляво от мен имаше човек, сигурен съм, че видях. Точно пред мен има също човек. Който умря. Другия не го виждам. Другият мерника му, главата му колкото един пиксел. Където го убих. То другия залегнал, нямам идея къде е. Идея си нямам къде е. 8 живи. Прекалено много, прекалено много. Кръга е на другата страна, е там някъде чака. Чуйте ли го? Сега ще иска да дойде насам. Или на другата страна. Да, що да не. Що да не е на другата страна. Ела насам бе, пиче. Ела насам да пръсна главата, бе. Ела насам да ти пръсна главата, бе, приятел. Не можеш да пускаш лут. Спрял съм ги. Добре. Трети левел оръжие. Нямам идея къде е. Умря. Нямам броня. Нямам броня. Четири живи. Четирима живи. Нямам идея тук как трябва да скача.
Гръб, дали ще има хора? Имам 3 кила. Къде ще се залегнали? Може ли тоя кръг да е толкова гаден? Добре, единия там горе. А другия нямам идея. Нека тоя да постои на едно място, да му цъфне главата два пъти. Стой. Добре, другия от другата страна. Уу! Аре, приятел. Не. Само му чупя бронята на това. Убил го. Къде ли е другия? А, бихме ли? Бих ли? Хоу! V for victory, guys! V for victory! Победа! Ху! Не мога повярвам! Не мога повярвам, guys!